мигалката. Абе, аз ще тия лица. Я не я помна по тук. Тук Улея от диванката вляво работи ли или едно долу през него? Което е стръдно. Имаше ляво качество с диванки. Говоря за... Не. След скока големия, тръгнах надолу. Има се това наляво си живи. Има ли го това наляво? Или тук на поле? Ние ще си изчакаме там. Добре, ето там да поле. Там са листата вече. Там трябва да са големите листа. Майна? Кой как то? Аз не съм бавен. Да. Аз не съм карал тук до сега, така че дай ги. Аз съм последен като метла. Трябва да сме напред, защото това е било нагоре и надясно. Точно за това питах. Ага. Ще се куле, това е малко... Оп. Тук беше. Добре, де, те се събират отпред. Да, беше побесело, не само да... Трябва да организираме едно чистене на пролет.
требам. Къде? Тук на отклонението, да. А това не става ли? Изкопан коловосът. И не се вижда. Дълбоко, в момента се става смък. Ляво как? Бавно смут. Бавно се вижда. Тук дясно ли? Сега ще дойде. Ама и там беше ляво. Тук съвсем ли не караемо, бе? Така насляпо и в листа е бата и психото. Пълна загуба на височина. Кола. Това го имаше, нали, след финала горе-долу на скока. Да, бе, супер. Ами малко може би трябваше да спрем да чистим тия дървета, ама. Да. Може ли да помоля само за 10 секунди, че ме болят и ръце и крака на първо каране винаги. Тия стискане на спирачките, и аз съм така. И с краката не съм стискал нищо. Седлото. Да бе, стъпалото и нагоре, пищяла, все едно лава имам в краката и ръце. Съвсем друго, бе. По-яко е като не виждаш какво има под листата. Да, супер психо е. Хич не е яко. Да, особено улия се минава по-така. Той улет съм го карал в листа от тук. Тя няма. Преди на колко години тук беше. Както милош. Първо карах на това и горе-долу има някаква лека сигурност. Ама ако не си го карал дълго време, си представям колко е гадно. Поне 3 или 4 години. Преди COVID. Ай, тя сега е съвсем друга мамка. Гена! Баси доброто. Не са първо туристическа прана, нали? Това е направо, нали? Да. Добре. Чакай, ние какви избори имаме? Та, деца и гората вляво. Има една направо, през селото, след селото биеме в ляво. Да. И още една има през селския стадион. Това па не я знам изобщо. Тя е мега як. Ама е хубаво да се загрее най-преди.
май не са. Sehr gut. Вече е ново едно. Айде, метай се в гюбрето тогава. Метай се в гюбрето. Чай, че не му подходих. Къде е широкото? Еба ти гадния дабъл! Какво стана? Напълним се ролката с... Аз па на този боровия клон
Фанах някаква шипка от десната страна. Сега горе хванах една дето. Абе, виж, сега се настроя скоро с нож бе копе. Имате избор! Нали съм професионалист? Пробвай с всичко. Това Нека към края едно дясно да тръгнеш изложа. Долу вече накрая има нещо да нам. Иха! Точно нещо, какво спомням. Я стана ми топло. Да. Не знам, аз добре, че не сложих кръв. Гуматна. Да, не само горе не беше в началото отново. Майка пепе. Гена, извинявай ако те бава. Не, няма нищо, нали ми се казва, аз съм на класа. Ти си лешояда? Добър ден! Добър ден! Оле, майко! Ева си! Тук беха някакви тесни дръвчета, доколко си спомням. Не. Тук е хубава туристическа пътека. Не, това е това си помня.